Здравейте хора и днеска ще... Както виждате от новите апдейти има лиги, чакайте да намаля, защото този звук ме пробива. Има лиги с Magical честове безплатни и аз го отворих безплатния. Ето тук имам още един, който го спечелих, много странно. И ето този безплатния го отворих ето тук и спечелих Dark Prince. Добавиха и ето тези. Тази Legendary арената, лигите. И още един диамант и го отварям. Добре. И както виждате от днешния епизод, вие може да се чуете защо още няма клан битки и да гледаме Емил как се бие. Ето така се гледат битките, ако се чуе. Той вече би. Аз веднага гледам и той вече би. Добре, ако гледате Clash на живо, ще е много яко. Ето тук офертата. Тук моля оферта има в това. И аз стил да вие па си отворих, па искам Dark Prince, не това. Приготвил съм си злато за такъв чест. Айде, кога ще стане на 11? Чакам то 10 години. Емил, бля. И може да влезете в този клан, но трябва да имате 1400 купи и тук пише само на яките. И аз мога да поправя, например, така ще си го оставя. Напишете в коментар, ако ви е такова. И в днешния епизод със сигурност може да отваряме този Magical Chest. И що не мога да си купа поне малко. Да, защото така правя някакви... Нямам Wi-Fi. Какво става тук? Ай. Добре, хора, може... Какво да правим? И чакайте. Добре, хора, може би са... Не. Още не позволява за толкова. През това време... Не искам да се бия, защото по това време може да спечеля някакъв още по-як чест. Добре, са отива. И... Може един път да се побия, да няма лошо. Приятели, добре. И... В днешния епизод... Може да ви покажа как действа това комбо. Ето това. Ето го. Действа доста добре. Защото като пусне принц. И Dark Prince цепи по 2. Това е много в атака, защото двамата като се чарджат, гледа такъв демидж правят. Това принц като се чарджа, помага на скелетите и отзад принц. И този Dark Prince са бие. Аз беше на картите, къде играх на табло. И отзад Wizard. То Dark Prince не прави чак толкова много демидж. Това не знаех, че го има. Това е много силна карта. Ма лесно се убил. Сега какво му пусна? Кажете какво му... Това не е какво му пусна, принц. Нати. Дай. Спас. Сега и другия прав. Поне ще помогна за скелетите. Не. Моля ти се, моля. Не. Убийте скелетите. Скелети, гадни. Така отива и по-бавно се бави. Не стига с тези хограйда, бе. Хограйда на тебе, ихи. Има сигурно. Абе не го мисля. Него не мога да мисля. Мамо, те елитки са много силни. Пас. То да не би да се предава. Оставам ти едната. Или па не му има. Пас. Дайте чардж. Не може чардж. И лекно изали.
Еликсър на... А ти еликсър да рак на тебе. Я. Не моля те. Пусни 1 билион, ако искаш. Чорч. Ай, най-великото комбо на света. Това е най-великото комбо на света, според мен. Най-великото комбо. Гледай такъв демидж ще направи. И той и чаржа направи. Аз го разправя, че той се подсека. Айде бе! Толкова мапка. Не! Мамо, обади го. Мамо, как ме би, не мога да разбера. Та беше много добра битка, той има много голяма стратегия. О, най-накрая мога да го отворя и го отваряме, нали? Отваряме 400 злато, добре започваме, 2 барберия. Така, бавно до... И тъпо. Още не. Тъпо стана. Добър бизнесмен се става след третия фалит. Етаж. Ще убия, няма да това. Да. Предаме си бабите. Какво? Трябва да се предаме. Какво? Документацията? Бизнес. Трябваше да ги спъве, що не ги спъве. Шпас. Давай. Мисля, че няма елексир. Един! Yes! Това лайтинч колко демидж прави. Да, много ясно. Да бъде папо 700 шещо. Чакай да надем 20 години. Така. За битва. Как? Как го убива? Един фаербол иска. Дай! Така. Юпас! Ни ще работи, ни нищо. Колко пари събрал, ще ги изкараш. Не там. После по-хубаво не ме Не. Да. После като свърша парите си го Седим. Пас! Право. Защото по-удал съм ги. Не. Нека там не става за живеене. Не. Никой не се запи по базата, това е добре. Не. Оп. Ние сме здрави да си. Темно от ден. Как го издал Сашо Биджон? Леко плешивце ходи странно играч. Нормально го бъде. Това е си. Учите много хубавен чорч. Чорч там. Това е за. Върха чет и че ме заболя главата, вече си чак колко глобално не се замисли. Не, глобално не може да се замисли чак. И слон така. Перфект. Прав. Давайте машини. Давайте. Тази битка е това. Не. Без да се чарджиш. Не там. Така да. Така те искам да. Всяко пъса ще му го лайтинч. Само не това. Не. Беше. Мамо, на печната битка да се едно. Не.
Чакай да не си мисля. Значи завърши равно. Но е така някакво равно време. Равни. Добре, хора, мисля, че това ще е за епизода. Дано ви е харесал. Отваряме Magical Chest. Не е сигурно от Magical Chest може да не се печели Legendary, ако аз бех спечелил Graveyard от нея. И Lava Hunt в миналия епизод, го по-миналия. Аз не го използвам. Добре, хора, това ще е за епизода. Ако долу напишете в коментарите какъв да ми е дека. И чао.